кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net Plus. Знак на признателност и благодарност към двама футболни треньори на Вихрен Сандански, ветерани и техни възпитаници откриха в памет на Кирил Марков и Симеон Митов възпоменателна плоча. Спънах и да възпоменателната плоча, монтирана на фасадата на административната сграда на стадион Спартак в град Сандански, бе открита, а на събитието присъстваха десетки ветерани, приятели и близки на двамата треньори. Инициативата за това е на Марио Костурков и други ветерани, които са били част от отбора на Вихрен Сандански. Инициативата е на юноши от Вихрен Сандански, които искаме да почетеме двама от най-великите за нас треньори на града, Симо Валяка, така известния, и Киро, бате Киро Микровски. И двамата са дали много за сандански футбол, да се изгради съвременната детско-юношеска школа. И на една от срещите на ветераните изявиха желание да се направи една възпоменателна плоча. Аз скромно приех идеята и я реализирам. Това е, което мога да кажа. Едно спортно събитие, което да ни върне към хората, които са отдали живота си и времето си да създадат играчи като Емил Мицански, Илян Мицански, Бошко Пантазиев и така нататък, да не пропусна някой, че може да се обиди. Ние сме обичиви хора от този край. Тодор Мечев. Така че това е причината за този така симпатичен повод. И вие и много други от присъстващите тук сте били техни футболисти, нали така? 95% от хората, които се намират тук, са били или съотборници, футболисти, техни възпитаници и са защитавали зелено-белия екип Вихрен Сандански. Детски спомени, сантимент и любов към футбола и спорта ме кара да помагам, ако мога да се каже, на каквото мога на санданския спорт. Не само футбол. Двамата футболисти, Кирил Марков и Симеон Митов, са в основата на създаването на детско-юношеската школа на Вихрен. И двамата са дали много за отбора и за това днес техните възпитаници са благодарни за тяхната отдаденост и сърцатос. На откриването на възпоменателната плоча присъства и заместник изпълнителния директор на Българския футболен съюз Валентин Чакъров. Той награди с пакети част от присъстващите футболисти за цялостен принос, утвърждаване на традициите в отбора и развиването на футбола в Сандански. Много се радвам да видя тук поколение футболисти, ветерани, легенди. Бъдете здрави. По-често така да се събираме заедно, да се виждаме. И на настоящия отбор на Вихрен желая най-после да се върне в националния футбол. Пакети за цялостен принос получиха 7 души, които са оставили следа в отбора на Вихрен, а сред тях се наредиха имената на Костадин Тодоров, Атанас Държалиев, Бошко Пантазиев, Владимир Каракичев, Никола Якимов и Тодор Мечев. Кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net Plus.